Седнахме в най-претъпкания автобус, в който съм се возил някога. И ето, уважаеми приятели, да видите най-известните посетители. Така че стигнахме, видяхме Мона Лиза. Тук съм пота, ето моята кола. Мали. Дойдохме сега на някакъв маркет с всякакъв вид храна. Отново закъсняваме. Тръгваме към летището, за да хванем нашия самолет за летиш. За Париж. За летиш. За летиш, да. Притесняваме се, че са ни много големи раниците, но какво такова? Сега с нискобюджетните така е. Стискаме палец, всичко да е наред. Прибрах се до вкъщи, защото забравих нещо. Обаче на излизане си намерих стотинка, така че трябва да ни е на късмет. Така че ще се видим от летището. Вече сме на летището, терминал 1. Готови сме за пътуване. Очаква ни не много дълъг полет, 3 часа и директно пристигаме в Париж, само че на 2 часа от Париж. Така че сега ще видим как ще се получи работата и горе-долу местата са ни окей, така че се надяваме всичко да е точно. Както винаги, прескочихме системата и седим заедно, макар че не сме платили за места такива. Така че... Този път съжалих, че не свалих някой филм да гледаме. И сега трябва да пестим батерията, защото новия iOS ни пръска устройствата. Стигнахме в Париж. Местно време 7:42. Отиваме да търсим автобуса, който ще ни откара до Ла Дефенса, май се каже място. Но за сега не ми изглежда нищо по-различно от обичайно аеропорто. Така че сега ще видим какво става. Седнахме в най-претъпкания автобус, в който съм се возил някога. Мислих си, че в БГ се зле, ама тук направо е лудница. Та, горе-долу 18 евро на човек на посока и отиваме в някакъв университет. Няма да отиваме на Ла Дефенса, където не си искаше, където моят човек, дече ни посрещне, каза, че трябва да отидем. Но поне се качихме и няма да чакаме, защото другия рейс беше след 1 час. Така че... И стигнахме до някакъв студентски град, не знам къде се намираме, но е време да ви запозная с нашият много близък гид, тургайд, мистер Стефан Георгиев, скоро доктор, hello! Скоро след 2 години. След 2 години, ама да. Той ще ни развежда, той ще ни приюти, за което сме изключително благодарни, Хачо. Благодарим. И сега влизаме в метрото да видим какво се случва, как се случват нещата и леко по леко ще захождаме към Z-център, защото имаме още колко? 40 минути още. Значи 3 часа полет, 2 часа до тук и още 40 минути да стигнем до центъра. За да си заслужат хубавото прекарване. Точно така, така че започваме. Значи, хващаме тук метрото. Къде? Идеални сме тук, сядаме. 5 часа не могат да ни издадат тия билетчета. Тук е по-зле отколкото в БГ-то, само искам да кажа, че не мога да тапнеш и да влезеш, трябва да си вземеш карта или в случая да си вземеш само билет, но няма ли билети, затова ни набутаха карти. И вече тръгваме официално към Пари, нали мистер Стефчо? Yes. Finally. Сега сме в гето. Recoger todo su equipaje. Стефано, къде сме, баци? Сега ще видим. Тук сме като в Англия. Всичко се проверява на GPS-а. Така, излязохме вече. Намирам се в
Заповядайте в екрана, моля ви. Личния свят. В магичния свят на Париж. И сега ще направим една много кратка разходка до квартирата да си оставим неща. След това ще търсим нещо за ядене. И вече изглежда брутално! Чепът се хвана. И фанахме гола на ПСЖ най-вероятно. Точно така. Като един истински французин. Поне на видео ще изглежда по-голяма. Да, точно така. Надявай се. Изглежда, аз така се излага да я взема, защото на снимки изглеждаше по-голяма. Така. Качо, как си? Ето, стигаме. Отключваме квартирката. Не знам обаче колко ще се виждат, защото имам такива по-ниско волтови светлинки. Пестиме от всичко, викаш. Така е в центъра на Париж. Да видим. Иха. Така може да така ще го сложим. По-добре се вижда, бе. Ти от ли си, бе? Много е свежо, бе. Мега яко. Апартамент за сам човек. А горе какво има? Там може да спа. Еха. Там обикновено се спие, но Много близо яко. до камбаните. Айде! Значи започва нашата вечерна разходка, която малко има премеждия, защото на Качо, за съжаление, заболя главата, докато бяхме в самолета. И Стефчо предложи да отиде с колело до аптеката, защото е малко далече, за да ни вземе хапчето за глава. Обаче, какво се оказа? Отиде, върна се, изчакахме го и някъде по пътя е загубил хапчето и сега се връща да вземе наново, да ни прати нас двамата на експедиция, да стигнем до реката, така че в момента сме тръгнали натам и той каза, че ни пресрещне някъде по пътя, така че силно се надявам да не се изгубим. Няма да съм аз, ако не опитам от френския Макдоналдс. Ами, значи, какво ви кажа? Не е по-добър от БГ. За сега БГ печели. Сега американците няма кой ги бие, но все пак е окей. Но важното е да ви покажа сега къде сме, защото Стефчо се върна след двата трипа. Даже намери изгубените хапчета, така че всичко е перфектно. Сега ще ви покажа къде сме. Стефчо, сега ти си гида, разкажи къде сме. Тук сме на Искъра, както виждате. Има много добри светлинки, са сложили нови лампи, да виждаме реката. А от другата страна е Дунава. И той те не са много близо, ама тук са близо. Там е Руси, виж ли къде свети? А, да. А Румъния отляво, нали? Не сигурно, И той хапва маки-даки. Качо сега вече трябва да е по-добре. Готината част на реката е по-надолу, като идем към, примерно, Нотр-Дам. Там е много по-чудесно. Отиваме, значи. Ти парижко случай. Любов има там. Няма ги снимам. Намираме се на едно от най-емблематичните места. Видим дали ще познаете къде сме. И ето, уважаеми приятели, да видите най-известните посетители или по-скоро граждани на Париж. Гледай, как бега. И като за финал за тази вечер, стигнахме до Пантеона, който Стефчо се изнерви, че отново е в ремонт. Ето може да видите как се вижда. Но с това ще завършим нашата разходка, ще включим едно завършване от вечерта и сме до там. И така, първа сутрин в Париж. Направо приличам на Будутия Джо. Но важното е, че сега отивам да търся пекарна за закуска. Добро утро от Слънчев Париж. Всичко изглежда уникално. Отивам да търся някаква закуска. Харесва ми, че сега сутринта вече всичко е пълно, лудница, хора навсякъде. Мега яко. Много готино. Така че сега ще разгледам лебегет или круасон, за да видим как стоят нещата. Така че идем да търся. Сутрешно пиле. Ако искаш, 9 часа пилец.
тук толкова много круасон и неща имаше, че взех някакви работи, които не знам дали ще стигнат изобщо, но ще има втори опит, така че хапваме сега и излизаме пак. Вкусен круасон съм си взел. След като хапнахме, излизаме за първата разходка, която ще бъде към The Louvre, където ще разгледаме този невероятен музей, да видим най-накрая тази Мона Лиза. Какво представлява на живо? Качо, ти как си я представяш? Защото доколкото съм гледал е мъничка. Ставам си така. Да, но отиваме да я проверим и да се уверим. С група китайци. Да. За сега изглежда много приятно, много готино, доста оживено. Така че отиваме на една 40-минутна разходка, защото Стефчо живее мега близо до доста неща. Мисля, 40 минути е нормална разходка според мене. Предвид, че съм живял и в Лондон и знам как е. Така че продължаваме. Его е, са моите хора. Хапваме типични френски пекарски изделия и отиваме в Луврето. Хапнахме, вече успокоихме, защото Сани очаква много дълга разходка в Лувъра. Тук даже човека от ресторанта вика, подгответе си 3 дни. За съжаление нямаме 3 дни, обаче ще направим всичко възможно, така че да видим колкото се може повече, защото след това идеята ни е да отидем към Айфеловата кула, така че направо ще се видим в Лувъра. Айде! Вече сме стигнали до Лувъра, вътре сме, но търсиме къде точно е истинския вход. Но сме много близо до истината, така че след малко ще показваме beauty shots. Объркващо. Много е объркващо, но ще се справим. Ето стигнахме при Мона Лиза. Интересът е някакъв скандално огромен, сега ще ви покажа. Зад мене да я видите. Аз заедно с Мона Лиза, ето и Качо. Опа, чакай, ела. Ето е Мона Лиза, е тук. Уникална, наистина изглежда много яко, има много голям интерес. Аз нищо не разбирам, в смисъл на мене всички останали изглеждат някакви. Но, нещо на което искам да обърнем внимание. Никой не обръща внимание на това, което е зад Мона Лиза. Някаква скандално яка картина и никой не обръща абсолютно никакво внимание. В смисъл, това е crazy! В смисъл, Мона Лиза, вижте колко е голяма. Вижте това!
Вижте Мона Лиза. Вижте това. В смисъл, това е крейзи. Сега ще ви покажа по-хубаво. Вижте за какъв мащаб става въпрос. Ето ме и при Мона Лиза. Стигнахме почти отпред. Има бая хора, не знам какво се вижда, как се вижда. Сега ще опитаме да се наредим най-отпред, но стойте тук в канала, за да видим как ще стане. Айде! Там беше огромна лудница, затова сме застанали тук, колкото може да се види, че е зад мене. Така че стигнахме, видяхме Мона Лиза и продължаваме да разглеждаме, защото ни очакват още 3 часа разходка. Значи няма се бутам повече за Мона Лиза, ето я, видяхте я тук. То така, бутаница, хората там направо искат да те изядат, евати досадниците. В крайна сметка стигнахме и пак казвам, за мен лично това е 10 пъти по-яко от Мона Лиза. Така че вие си пред сметка. И приключихме с разходката в Лувъра. Щупиха ни се краката. Направо сме леща. Но въпреки това беше наистина мега яко. Има толкова много неща, че ако трябва да спреш да четеш всичко и всяко кое е, просто ще ти стане лошо и ще трябва да седиш тук 3 дни. И поне за тия, които са до 26 години е безплатен входа. За тия като мен над 26 години трябва да си плащаме. 13 евро мисля, че беше. Но като цяло беше топ наистина, мега яко изпълнение. Заслужава си всеки, който дойде в Париж, със сигурност трябва да отиде до там. А сега сме се запътили и към другата най-важна локация в Париж, то разбира се Айфеловата кула, за да може да хванем по светло и най-вероятно ще вечеряме някъде в района, за да може след това да видим и по тъмно, защото има много яки светлинки, пък Качо много обича светлинки. И общо взето това е. Айде! Пичове, никой не се очаква, че Айфеловата кула изглежда толкова брутално, когато си толкова близо до нея. Вау! Fucking amazing! Сега влизаме на разходка вътре, тук що ни провериха. И ще преценим дали да се качим догоре или не, спрямо колко много хора има. Но изглежда скандално. Тук гледам, че защитата е на високо ниво. Гледайте момчетата отзад. С автоматите направо си ходят. Много стабилни. Оказва се, че няма да се качим или поне не днес, защото е затворена, но гледайте какво става. Тук съм под Айфеловата кула. Наистина изглежда много по-голяма на живо. В смисъл, скандално е, когато си отдолу. Просто е мащабно. Наистина не бях вярвал, че като я виждам на снимки си викам, не е нещо особено, обаче като дойдеш тук, наистина дори сега докато снимам не изглежда толкова мащабно, обаче е скандална. Приятели, за голямо съжаление не си взех допълнителна батерия и имам 5%. Аз сме още към 70% от деня, така че не знам дали ще мога да снимам все още много от този ден. Затова ще го закрия за сега. Евентуално, ако ми остане някаква батерия, все пак ще се опитам да остава още. Така че продължаваме, отиваме към марката. Надявам се, че там ще може да снимаме някакви неща. Ако не снимам с моят телефон, ще снимам с друг, който няма да има толкова яко качество, но по-добре да имам нещо, колко да нямам нищо, нали така? Аре, бате! Его е Парижчето. Пълно е с схема G. При малко видяхме един как загуби стотачки, евраци, работи. Само е такива навсякъде. Само иска да те скамнат. Вика 1 евро. Ти става лошо. Ето, успяхме да дойдем и до арката, която е едно от също много забележителните места на Париж. Мега яко място. Бърз влог, защото нямам никаква батерия. Показвам ви видеото. Топ място.
Върнахме се в нашият много як, ултралуксозен 150 квадратов апартамент на Батчевка. Но там е вратата, не знаеш. Шегувам се, апартаментчето е топ. И сега по една истински френска традиция ще се чупнем с едно винце. Айде на здраве. Да. Bonjour, ça va bien et toi et partout? Salut. Не. Салют, чакай, салют, си. салют. Да, салют. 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 Айде. Айде. А, И така, да стигнахме до тук, чак сега включихме телефона, но беше много яко, имаме някакви къси снимки, имаме едно много яко видео, което Стефа ми направи с неговия телефон и е брутално. Така че сега леко ще пинеме винце и може би ще закриеме вечерта за тази вечер, а утре сме на Valorant, така че лека! И, както виждате, време е да ходим на Valorant-аро. Подготвени сме. Българското фактче, макар че тази година нямаме български представител, за съжаление. Показваме кой подкрепяме. И отиваме да видим как стоят нещата в Accor Arena. Така че, let's go! Вече сме вътре, разглеждаме какво се случва. За сега няма много неща, между другото, не знам, може би по-нагоре ще е по-добре, но реално в сравнение с Корея, тук е доста по-слабо за този момент. Така че сега ще видим какво става. Добре, имаме някакъв мърч все пак. Що, разбира се, ми взеха интервю за The Score eSports, което ще намеря и ще го кача във влога. Надявам се да го кача, като монтирам това видео. Така че беше много яко. Качо ми е направила готини кадри. Така че, let's go! Добре, връщам си думите. Наистина, мега яко. Много ме изкефи за сега. Всичко има. Има яко места. Запознахме се с някакви пичове. Един от Англия, другия от Тайланд. И са били някои, им видях един пич, който също е бил миналата година в Сеул, така че беше мега яко. И така, продължаваме нашата разходка из арената. Évoluer chez Bunker, sous l'école Bunker avec Pierre en tant que coach, et de l'autre côté, Crashis qui est venu sur l'école. Сега съм недоволен, защото е 1-0 и мега лъки, естествено, шотс на тия Energy в финала. На едно кръв ги взе двама, не знам как стана. Не можах да видя много хубаво, толкова се изнерих, че излязох да пуша. Но продължаваме, надяваме се, стискаме всички палци на планетата да успеят Fnatic да вземат втория и третия мап, защото иначе ще съм много разочарован. Много!
Еми, не се случи това, което трябваше, за съжаление. Фанатик отпаднаха от Upper Semi-финала, но утре имат шанс да се класират за финала през Lower Bracket финала. Така че се надявам да се случи. Ние няма да го гледаме утре на живо, чак на финала, така че стискаме силни палци Фанатик да бъдат там. А тук ни удря малко дъждовно време. Предвид това, което виждам, че се случва в България към днешна дата, 3 октомври, тежко е положението. Хвана ни дъждовното време в Париж, но си тръгваме с полунаведена глава, заради това, че Фанатик загубиха и то толкова пагубно, особено на мапа, на който те са много добри. Но въпреки това, ние сме тук не само за Valorant, и за разходката, така че ще видим днес в това време какво може да направим. Но към момента ще търсим нещо готино, някое яко ресторанче да седнем и да хапнем, да се почерпим. И оттам нататък вече ще мислим какво да правим, така че продължаваме с разходките. Сега Стефчо ще ни води в един от най-големите аркейд паркове в Европа. Той го намери. Вика, просто ще отидем там и ще се разцепиме, нали Стефчо? Ето къде сме. Стефчо си е избрал да бъде на детското. How many points is it? Скараха му се на момчето. Сега ще ядеме макдоналдските сладоледи. Тук вижте ги какви са. Е, това и си го изтискваш в устата и ти е много вкусно. Сес! Значи аз съм един истински парижанин. Стефчо хапва, Качо очилва, аз седа и си пия като пълен тарикатен, така съм кръстосал краката и пия водичка на почти Шанзелизе от Алиекспрес обаче. Продължаваме с ден номер 4 в Пари, Parle français, oui. На една разходка сме излезли с нея от матрицата и с KB Cosmetics. И отиваме до Монмар, където ще е някакво готино хълмче, от което се вижда Париж, Айфеловата кула и така нататък. Отделно търсиме си някакво готино базарче за храна, за някакви джунджурийки, някакви сувенирчета, някакви такива готини неща. Така че сме се запътили натам и ще ви покажем всичко, което сме видели. Така че имаме. Айде на здраве на панинито. Сега отиваме в някакво място, където тук едно време римлянски битки е имало. Арената, така се нарича. Сега като гледам, хората играят в футбол. Дойдохме сега на някакъв маркет с всякакъв вид храна, хранички и какво ли още не. Качо е very excited. Така че сега ще ви покажем къде сме. В крайна сметка не си избрахме нищо за ядене. От това маркетче беше някаква страшна лудница и преценихме да не ходим. Затова продължаваме нашата разходка към Монмар и там ще видим какво има. Махате и там ще видим какво има. И естествено, че няма как да се разминем и без да видим протестите във Франция. В момента сме в Five Guys. Това е офертата, която имаме. Сега публично ще я закача. Мръднете се да я покажем на камерата. Приятели, току-що разбрах новината, че Фанатик са се класирали за финала, което означава, че ние утре ще гледаме най-мечтания финал за мен да видя Фанатик и се надявам да спечеля, защото ще бъде рематч срещу отбора на Energy.
и ще бъде 3 от 5, което значи, че ще имаме бая гледане и силно се надявам Фанатик да дигнат трофей, да съм мега щастлив от този трип. Както виждате, туристическата част на Париж е малко тегава, като има толкова много хора. Дойдохме да хапнем на скъпото, защото с дъжда ни изненада тежко. И сега ще хапваме някакви пици на Монмарт. И така, готови сме за големия финал. Както виждате, Стефчо ми изпра тениската, така че е чисто нова с топ миризмите. Така, готови сме, отиваме. Стефчо също има билет, давахме един. Значи сега сме в Parc des Plantes и Стефчо ще ни... Жардон де Плон. И Стефчо сега ще ни докара до червената панда. Имало някаква червена панда, която свободно си вирее. Тук шегувам се, не е свободно, ама е някаква панда, нали? И Качо се вълнува. Ето Стефан мина през забраненото. Ето тук и виждаме само опашката. Good luck and I hope all the best and let's lift that trophy. Приятели, благодарение на Тео Караколев преди малко ме даваха на екрана, всички ме видяха, докато Фанатик спечелиха един от рундовете. За момента не е много цветно, но благодаря изключително на Тео Караколев, че ме показа. Беше уникално, много скепа и сега ще го видите и вие. Тръгваме си. Фанатик направиха добър обрат, но накрая вече не им издържаха силите. Загубиха най-вероятно последния матч на Болстър. Но все пак дойдохме, видяхме и беше готина емоция. Приятели, нашият влог е към своят край, защото днес е последната ни вечер и сме твърде уморени. Най-вероятно ще се прибираме. Кефка Хибино ни разходи яко. И това няма да е края на влога, но сме към края на влога, така че благодаря на всички, които бяха с нас. Малко съм тъжен все още заради Фанатик, че загубиха. Имаха възможност да направят мега обрата, но явно така е било писано. Така че here we go again, както каза Болстър. И до година пак ще събираме за Шанхай. Вече сме в метрото. По път към летището да се прибираме към нашата София и сме яко заспали, защото е 6 часа сутринта. Финални походи към автобуса за София. Той е за летището, което ще ни откара в София. Така че приключваме влога след много малко. Как беше, хареса ли? Пак ще дойдеме. Причевка. И вече сме в София. Официално слагам край на този влог. Благодаря на всеки един, който го е гледал до края. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесало, абонирайте се, коментирайте, харесайте видеото и ще се видим скоро.